Разбра ли какво стана? Тошо Па е задържан от ДАНС, лежи с белезници пред митницата, пред входа. Началника на митницата. Сега тъкмо съм пред митницата. Това е по наша операция. И знаеш кой му дойде адвокат да го защитава? Гергана Георгиева. Ого, затова се обаждам в 11 вечерта. Няма, Тошо Па сега в момента е задържан с белезници. Аз сега стръгвам началника на митници с белязани банкноти. Сега Отори факти БГ вътре го пише. Началника на митници задържан с белязани банкноти. И такова и Гергана Георгиева, дете играе при тебе, го защитава. По наша операция твоите хора ги защитават. Ние се борим срещу корупцията, ние ги защитават. И сега дойде с джипа 50-70 с туарега, качи са горе да го защитава. Това е по наша операция, бе. Аз за да съм на митницата, тук мен ме праща Атанас Атанасова. Какво да го милим? Той вече е в панделта, той вече е с белезници, човек. Той е задържан на ръцете му отзад с белезници. Той до сега лежеше на таковото, отпред на входа, на бяга го накарали да лежи по корем.